Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играм Stranded пичове и продължаваме. Тук съм събрал някакви неща, убих раци, глупости и така. Сега, да видим какво ще правим. Първото, което е, смятам да отида до един съседен остров. След което пък смятам да започна строеж на къща. Само че да видим къде ще бъде тя. Може би ще се наложи да махна някои от дърветата. Но преди това, дайте да си взема малко кокосчета, че гледам съм жаден. Аз до сега спах и той ми беше на фул водата, но когато се спи, просто бум, отиден почти на нулата. Така смятам, че тия ще ми стигнат. Охо, стой, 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 не има водата, не има водата, не. Мале, той си тръгна край, не мога да настигна. Fuck you! Чакай ме, ужас. Я да видя. Три бара, еми точно. Едно, две, три. Бум, фул съм, добре. Малко съм и гладен, но това няма значение. Ще ям друг път. Това тук няма да излезе да си го насека. Е така, да си ям, за да мога да си заредя после огъня. Трябва и да си изготвя. Трябва да си направя лък. Опа, готово. Само две ли? Да, найс. Добре, ще го оставя за после. Сега да вкараме рафта малко по-навътре. Ето така да речем. И да потегляме. И така, пичове, след доста дълъг път, ето че най-накрая се докоснахме до суша. Така, да видим. Тук имаме три кораба. Holy shit. Добре. Така, да видим. Ще имаме и късмет. Първо трябва естествено да се кача. Я. Але хоп. Така. Веднага виждаме тия глупости, които не ни трябват. Или поне на мен не ми трябват. Горе имаме крейт. Взимаме го. Тук имаме конзола, в която няма нищо. What the fuck, празна конзола. Тук имаме антибиотик. Ядаме са. Отваряй се, вратичке. И тук имаме... Сериозно. Shit life. Така. Да видим. Тук някак много голям късмет. Но има още два кораба. Той обаче като гледам, може да няма абсолютно нищо. Охо, има крейт. Добре. Не забравяйте, че не съм отворил другият крейт, така че вътре може да има ценни неща. Да видим. Последен кораб. Мале, той половината в земята влязал. Така. Тук имаме варели. Имаме крейт. И тук имаме ли нещо друго? Охо, имаме стайчка, добре. Още един крейт, колко крейта? Мале, 4 крейта. Тук имаме две конзоли или някакви такива. Абе, как да вляза тук, бе? Та врата много накриво, мале, аз влязах, ама помощ! Така, да видим. Конзола. Такъв имам чук. О, въздух! Въздух! Помощ! Така, чете да не се задуша. Флерга ни имам глупости и това другото. Към моля се излезе. Ле, не, чай, ритай, ритай, брат! Ох, чайте, че... Ужас! О, оу! О, акулата! Не, не имам! Мале, откъде излязох и акулата се появи изведнъж? Така, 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 хиляда пъти бях прекъснат и вече забравих какво правех. Добре, първо да отворим крейтовете, да видим какво има в тях. Ху! Да се надявам, че ще бъде нещо хубаво. Първи крейт. О, боже мой. Така, имаме... Това фенерче, чай, къде ми отиде? Ела. Уху! Това, другото, ако не свети във вода, явиме, свети ли във вода? А, свети и това. Да, защото и това свети във вода. Но това е някакво по-яко такова. Кръгличко. Добре. Друг какво имахме тук. Опа.
Джин и пак торчи имаме. Окей, ами това го оставям тук. Ще оставя... Алат, само по 3 може. Добре. Не, какво имаме тук? Мендейч, антибиотик. Не, това са витамини. И акс. Аз имам такъв акс. Тук имаме вече перчица. Джин, добре. Само още едно нещо ми липсва, за да си изгубя болта. Само че не знам какво е то. Тук имаме ядане. Прекрасно. Проблема е, че всичките са ми фул и не мога да си помисля да взема нещо друго. Просто фул съм. А мога да оставя тия неща. Не, чайте, някъде не може ли да се стакне нещо, бе? Всичко ли ми е по едно? Я да видим. Това са антибиотици. Ау, за какво ми трябваше да взема ножа с мен? А торча би трябвало да мога да стакна. Я да видим. Да. Торча се стакна. А, и тия мога да се стакнат. Хоп. Ехе. И това мога да го преместя. Але хоп. Пум. Готово. Освободихме малко място. Два слота са си, два слота са все пак. Така, да видим. Какво може да измъкнем още от този остров? Пръчка тук имаме, не ми трябва. Охо. Ау, дали тук няма да има... Момент само да видя колко съм гладен и жаден. Окей. Ой! Змия! Стой далеч от мен! Ужас! Заобграден от хищници! Тук има кораб. Предполагам има нещо хубаво на него, защото е под водата. Къде ще е за змията? О-оу. Ага, там си, добре. Страх ме да вляза от акулата. Няма да е зле да си извадя едния торч обаче. Защото без торч е зле положението. Ох, какво правя, бе? Пускам един, хващам друг. Аре де, къде ни е торч? А, добре, ще вземе тоя. Така. Тем, то нищо не се вижда. Не, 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 не. Просто абсурд да вляза там. Ама съм идиот. Дайте да ходим. Къде му е входа на той? А-оу! А-оу, акулата! Акулата бързо газ! Леле, змията! Мале, как се движи, ужас! Дем! Опитва се да ми изяде. Не. Живее ми се, живее ми се още. Няма да умирам. Ох, започва да се стъм. Ох, крейт! Енджин. Fire torch. Окей. Взимаме и тоя крейт и... Теле, бързо да палим. Чайте да не видя още една змия тук, защото ще стане лошо. А, торча сами се включи. Вау! Той е интерактивен торч. Пичове, според мен е време да се връщаме. Така ли ни част се напълних целия? А! Глиганчо! Жалко, че не успях да мина и през... онова корабче. Но имаше акула и няма как. Стигам на моя остров и какво да чуя, естествено... Саунда на акулата. Просто ева! Тия хули няма ли да умрат най-сетне? Просто и така да изчезнат от света. Добре, прибрахме се. Мале, ръката ми е червена като домата. Holy fuck. Знаете ли какво? Аз обаче съм жадно. Освен това, аз мога да си направя къща само от крейтовете. Просто погледнете какво става. То е мазало, буквално. Всяко сипя и тия. Един... Чакай. Не, не акса. Два... Три... Четири... Пет крейта. Плюс тук имам още 2-3. Един, два, три, да. Тук имам ли още? Чайте, не се вижда.
Осветление. Охо! Изкочи из нищото. 4 крейта и там още 5. 9 крейта имам. Holy fuck. Така. Да видим сега какво ще направим. Да, ще пинем водица. Само да намерим кокосчета. Ехо. Защо няма кокоси, бе? Някой ми откраднал кокосите. Holy fuck. Не. Не мога да намеря. Кокосче. Защо на никоя палма няма кокоси, бе? Има ли шанс да няма никъде кокоси? И аз не ги виждам просто. Я да видим. А, ето го, бе. Оле боже. Ужас. Аз искам такива по-нисички палми, защото не ми искате ли. Просто да скоча и да си го взема. Ето тук трябва да има също. Ако не съм ги вече взел, да е. Оп. Така. Те генерират ли се, не се ли, нямам идея. Пък и да се... Бог знае колко време отнема. Така. Тап. Мале. Стори ми се, че чух змия. Аз вече се наплаших. Нищо да е. Това толкова. Ще му хапе. Си взема антибиотика и айде. Живи и здрави сме. Едва ли може да умрем от една змия? Е, сега ако нямаме хапчета, да. Ама... Аз както си ги мъкна винаги с мен. Да, ама не. А, също да. Мен са ми ли, бе? Найс! I'm genius. Така. Сега. Ако не се лъжа... Да, стана работата. Опара. Освен това... Трябва пина. Мъничко. Колко? Колко чертички ни слагам? Охо! Бая чертички, окей. Значи повечко, 4. Дум. Ей, той е отпътува. Там. Едно. Чайте да хвърнам в морето, че... Да не ми се събират тука. Ми, става не е толкова зле. Сега, мога да легна и да спя. Ама, ако легна, после водата ми ще падна отново. На ноу, аз имам обаче и сън. Ами, да, не ми се толкова спи. Нищо. Живи, здрави. Ще пропусна един сън. Така. Това, което мога да направя в момента, е да започна строежа на къщата си. Като първо, насека е тая палма. Аз мислех с ония пръчки там да си правя къщата, обаче видяхте какво стана. Сложих си ги в кемпфайра. Просто, найс. Много съм зле. Е, нищо, дето бяха две пръчки, така или иначе нямаше да ми стигнат за нищо почти. По-добре малко да посъка по-дълго, отколкото да ходя събирам по една пръчка. То гордо е едно и също така. Така. Сега да видя къде им беше хамъра. Имах някъде хамърче. Ох, аз вече не знам какво става. Тук е мазало. Господи, някой трябва ми помогне да почистя. Еми, не знам, едния някъде тука го... А, ето го бе, пъв. От листата минал той. Така... Да видиме. А може също да направя такова даже. Защо ми е... Защо да е от лут, когато може да е от... Желязо. Минаваме на по-горно ниво къщи. Така. Дали ще мога... Оу, прекрасно, да ще мога във водата. Ами да, айде да си направим къщата във водата. Да речем на едно ей такова ниво. Ох, мале. Все едно с гумен чук. А вуала! Ми... Не мисля, че е по-красиво от дървеното. Плюс, че има и дубки. Но все пак е метално. Така. В момента вменим едно такова. Една ламаринка. Ого, тук има още. Чайте, че не виждам. Още имаме ли? Е, трябва да има някъде, не може да нямам. Аз мисля, че оттам домъкнах. Ако не се лъжа. Май се лъжа. Лъжа се! Не! Ужас. Живял съм в лъжа. Дем. Fuck my life. Ами... Я да видим. Къде ми избяга това, бе? А, ето. О, fuck. Не ми стига за мъничко. Еми,
Явно ще трябва да посъбирам още малко. Но пък за тази работа смятам... Чайте са, къде са... Това са фундейшъни. Стените ще си ги направя от дърво пък. Защото иначе смятам, че ще бъде грозно да бъде от такова цялата къща. Не също дължи това да са, това са пленкчета, чакайте. Аз имам ли пленкчета? Би трябва да имам, но... Не, не, не. Предпочитам от дърво да си го направя. Не знам, че по всяко едно време мога да си намеря такова. Така, удвол. И... Вуаля! Къщата ми няма да бъде... Кой знае колко голяма. Удвол, опа. Опа. Така, найс, а? О, ма изглежда и доста красиво. Така, зеленко. Направо и тавана да видим. Structures, не building. Walls. Floors. Windows. То често тук, аме, я. Та са врати. Стълби, roofs. Добре. Само, че мисля, че все още е рано да започваме с това да поставям покрива, защото искам да я направя на два етажа, което значи, че сега това, махни се бе, това искам да го отсека. Тук няма ли такива единички, по-набързо да ги нафраскам? Еми, айде ще закъна ръка са, какво да направя. Хубаво, че има още една брадва и не ми се налага да се тревожа за други да си песта материалите. Мале. Все едно някакъв килър до овсянката. Вау, найс. Пичага. Готови сме. Ще сложа само флора на втория етаж. Понеже, както казах, първо трябва да я разширя нататък още. Ето така. Ще сложа стълбата някъде. Трябва да видя и аз къде обаче. И вторият етаж ще бъде от дърво. И да, това е. Горе-долу. Началната ни постройка е такава. Еми, пичове, аз до тук ще приключвам. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако така мога да харесате, да ставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да не си видите всеки ден. Бори, че гледахте. Бай-бай!